Песента е с много интересен текст. Кажи сега, ти ли погледна докато баба ти се къпе, както се пее в парчето? Направих го по собствено желание. Значи го... Кай честно, много ли е гадно? Ами не, тя е слабичка така в талене. Не беше толкова неприятно, колкото очаквах. Защото хората си помислят, че сме някакви извъртеняци тук са. Вижда се, ама не беше нарочно човек. Сега какво направя? Затворих се и всичко беше чест. Между другото, тук що разбрах, че това наистина се е случило. До сега не съм знал. Мислиш, че просто е преувеличение. Доста други неща са се случвали не само на мен и на него, но и на хората като цяло. Това беше идеята да обединим някои неща, които се случват от време на време на хората. Такива кръшки неща в едно парче и то звучи весело, нали? Позитивна кръшка песен. Да, за да може хората, като се сетят за тези мигове, да им става по-скоро весело, отколкото напрегнато, нали? Това беше. Да. Добре, всъщност вие имате и самостоятелни проекти, ти имаш проекти с различни артисти, той също. Ще продължавате ли да работите да правите свои солови проекти или вече ще работите само заедно? Ами, Алекс живеше в Германия, вече се върна и точно това ни дава... Добре дошъл. Точно това ни дава възможността да наваксаме това, което изпуснахме. Не се ограничаваме да казваме, че само ние двамата ще правим нашите си проекти, защото сме отворени към всякакви колаборации. Стига да срещу нас да е някой човек, който наистина може да помогне за въпросния проект, да се включи адекватно, да стане нещо хубаво. Защото музиката е нещо, с което не трябва да се правят компромиси и ако резултатът е задоволителен, ние сме окей с това. Нямаме проблеми да правим и с други артисти и въобще отворени сме за всякакви предложения. Имаме доста приятелски групи, артисти, лейбъли, главно Hill Homies и Expression. И за сега се очертава с тях да имаме повече общи проекти. Тоест следващото, което ще излезе от вас, ще са някакви самостоятелни неща, т.е. Самостоятелни и на нас двамата само. Освен това сме намерили две много добри певици, но наистина много добри. И ще се почнем и тях да ги включваме към... Това значи ли, че нещата между вас двамата заедно отиват към албум или? Ами албум напоследък, доколкото забележиш... Не е модерно. Не, че не е модерно, ми просто някакси... Това е в миналото. По някакъв начин вече днес хората изпъкват с видеоклипове и с изпълнение на живо повече. Доколкото съм забелязал, говорихме на тази тема дори с Гайдар от Knockout още преди 2-3 години и той каза, че най-вероятно натам отиват нещата към видеоклипове и... Албума е по-скоро... Как да ти кажа? За меломани. Да, точно така. За ограничени колекционери. Именно. Ясно. Да кажем на хората къде могат да ви намерят YouTube канал, Facebook страница? Да, наскоро направих официален канал в YouTube, Alex Moy Jam. Всеки, който го чукне в търсачката, ще ни намери. Другия вариант е във Facebook, където групата се казва по същия начин. Там публикуваме новите си неща, новите си ангажименти от към събития, клипове и въобще това, което се случва с нас, се обявява там. Хората, които имат желание, може да се абонират и да получават информация за всичко около нас. Разбрахме преди малко, че всъщност вашето ново парче обаче е кръшка позитивна песен. Нали, така я кръстихме. Това ли ще бъде от тук нататък вашия стил в такава шеговита и весела насока? Ами, надяваме се да преставам с кръшките песни и да започнем повече с позитивните, но като цяло нашия стил се отличава от стила на доста други изпълнители с това, че наистина правим по-леки и по-свежи неща. Без много агресия, без цинизми. Нещо, което да има желание да си пуснеш и да не те натоварва. Освен това имаме доста нови проекти. Скоро ги завършваме. Те ще са също подобен стил. Какво да очакваме най-ново от Alex Moy Jam? Доста са нещата. Ще има и клипове, скоро имаме и лайв изпълнения, ще има един много силен реюнион с група Dis, очаквайте го. Не сме концерт заедно от 4 години, по ред причини. Скоро идва. Окей, това бяха Alex Moy Jam, директно в студиото на Urban TV. А вие вече знаете с какво продължаваме. Обаче...